Здравейте всички, казвам се Милен Митков и това е второто видео, което правя. Тъй като с вас не се познаваме и все пак реших, че редно би било преди да започна да ви философствам и да ви разказвам за някакви неща и да си изказвам мнението по най-разни въпроси, би било редно все пак да знаете кой стои срещу вас, кой съм, откъде идвам и общо взето какъв човек съм. Роден съм лятото на 1993 година в град Видин, в сравнително бедно семейство. Между нас никога не е имало учени или някакви такива хора на високи постове. Винаги сме били от работната класа. В ранна детска възраст родителите ми ме оставиха на доглеждане от по-възрастните, от бабите и дядовците. Общо взето не казвам, че нещо ми е липсвало, като храна или облекло или така нататък. Грижили са се добре за мен, но някои неща, които се случиха в последствие, в крайна сметка са продукт от едно разбито семейство. Затова, преди да продължа, ще ви кажа, че ам, децата по-скоро имат нужда от добър пример и от хора, които да са около тях и да им помагат да израснат като личности в живота, отколкото пари и вещи и така нататък. Та, моята баба и дядо от града и баба ми и дядо ми от село бяха хората, които буквално ме отгледаха. Дядовците ми вече са на небето, останаха ми само баби, които да ме посрещат като се прибирам. Бог да ги благослови. В живота винаги е така, като нещо ти се отнеме, нещо друго ти се дава. И сега след толкова много години аз съм благодарен все пак, ам, че така ми се е развил живота, защото без тези събития никога нямаше да стана човека, който съм сега. Колкото и се опитваха да ме контролират все пак от уличната среда, не им се получи много. Защо? Защото все пак като израстваш без родители е много по-трудно да просто израстваш безстопанствен и винаги си напред, назад, по улиците. А, Понеже ние живеем в къща и аз живеех в апартамента на моите родители, а моите баба и дядо живееха най-долу. И така това ми даваше възможност, като легна да спя, да бягам от вкъщи и да стоя вкъщи, навън, да стоя по улиците до рано сутринта, когато не съм на училище, нали, на следващия ден. И тъй като по-малките деца нямаха тази възможност, аз винаги съм движил с по-големи. И така и започнах да правя нещата, които правят и по-големите. На 10 години вече си употребявах алкохол, може да се каже често. На 13 години за първ път правих секс, на 15 години пропуших трева, после започнах да употребявам и други наркотици, безразборен секс, глупости, избивания по улиците, проблеми. По някакъв начин успях да го крия това. Всичките тези неща съм ги крил от нашите, въпреки че имало случаи, които са разбирали, защото са ги викали от районното и така нататък. Още преди да стана пълнолетен съм имал арести. След това на 19 годишна възраст за първ път ме осъдиха. И след това нещата продължиха да върват все надолу. Други проблеми, съдилища, съдебни процеси, адвокати, още наркотици, още безразборен секс, други престъпления. Аз не съм бил някакъв мафиот или нещо от този сорт. По-скоро бях хулиган. А, Винаги съм умел да се защитавам, обаче вместо да го използвам това, го, просто това мое умение го ползвах в ущърб на други хора. Това е нещо, с което не се гордея, но все пак е
част от моето минало. До 25 годишна възраст нещата вървяха все надолу. Нямаха изглед да се оправят. Просто бях започнал да си изкарвам вече парите и на улицата. И тези пари съответно отиваха за още повече наркотици, за още повече секс, за още повече излизания и партита. И бях в една такава спирала, която ме водеше само и само надолу. Докато не се запознах с едно момиче. Това се оказа в последствие най-хубавото и най-лошото нещо в живота ми. Това, което се случи е, че много с нея си допаднахме. За първ път в живота си изпитах любов. За първ път в живота си изпитах нужда да искам да задържа някой, да ме накара някой да се почувствам важен за него и така нататък. Бяхме сгодени, бяхме решили да си създадем наше семейство. Тя забременя. Бяхме много щастливи в самото начало, но моите глупости и нещата, с които се бях забъркал, ме докараха до там, че ме лишиха от свобода месеци наред. И това съответно ме фалира финансово, дела, адвокати, гаранции, неспособност да работя, трупане на дългове. И мислехме, че всичко ще бъде наред, докато не ме осъдиха на няколко години затвор, които всъщност така и не излежах, но преборихме се това да падне в последствие, но научавайки новината, тя беше много тежко разстроена, взе решение да премахне детето и да ме остави. Така аз загубих свободата си, работата си, фалирах финансово. Няколко месеца по-рано загубих най-близкия си човек. Буквално това ме накара да се почувствам като сирак. И с загубата вече на годеницата и на детенцето ми, аз вече психически бях рухнал и бях изпаднал в една много тежка дупка. Така бях дълбоко заровен в болка и в мъка и в всичките тия проблеми с висящи дела и така нататък, и просто изгубих надежда, че живота ми може да се оправи. Тогава за пръв път пред себе си признах, че не мога повече така, че не издържам повече този начин на живот и че нещо трябва да се промени. И си спомням, може би ще ви се стори странно, повечето хора говорят за Бог, и така нататък, но аз открих Бог за себе си точно в този момент. Допреди това не съм вярвал в Бог, израснал съм, отгледан съм с християнски нрави, обичаи, но аз лично за себе си не съм имал чувството, че има Бог, не съм вярвал в него. Докато не ми се разпадна света напълно и аз останах напълно сам, без пари, с 1000 левове борчове, с висящи дела, свободата ми висеше на едно косъмче. И аз тогава признах пред себе си, че не мога повече така и че не издържам на това, и се разпаднах психически, започнах да рева. Една късна нощ беше това и вътре в себе си усетих все едно нещо се разкъса. Това, което аз изпитах, не беше със специални ефекти, нямаше видения, нямаше разговори, думи, диалози и така нататък, но вътре в себе си усетих облегчение и вътрешно в душата и в сърцето си знаех, че нещата ще се оправят и че зависи само от мен. Това, което направих аз, захвърлих всички неща, с които се опитвах да туля болката, да я затъпя, да я скрия. Това бяха успокоителни, антидепресанти, алкохол, наркотици, безразборни срещи. Опитах се да заместя това, което съм имал, да го заменя с нещо друго. Не се получаваше, стените около мен ставаха все по-големи.
И реших, че ще махна всичките тези неща от живота си и ще оставя болката да мине през мен. Това, което направих аз, е да оставя болката да минава през мен, да ме гори и да ме учи на неща за живота. Направих си карта в библиотеката и започнах книга по книга. Самопомощ, психология, психотерапия, психоанализа, книги на психотерапевти, които обясняват за болката, за загубата, за зависимостите, за поведенчески модели, за това как човек да разчупи навика, да бъде себе си, да се превърне в друг, като премахне всички негативни качества и започне да ги заменя с по-добри. Морал, ценност, цели, всичките тези неща трябваше да ги създам, защото при мен не съществуваха. При мен имаше живот, въртящ се около бързия допамин. Беше много труден процес. Буквално се превърнах в работохолик, защото в крайна сметка тая болка, която имах, тя не изчезна с мотивацията ми. Тя си беше там и беше наистина непоносима. Но започнах да си стъпвам на краката и това, което осъзнах, е, че място, на което се намирам, и средата, в която живея, са предпоставки да си остана на същото място. В смисъл, аз промених начините си, спрях да търся начини за изкарване на пари на улицата, спрях да търся за потушаване на болката и така нататък, но в крайна сметка хората, обкръжението ми, средата ми си беше същата. И имах нужда да избягам от това, да отида някъде и да започна живота си наново, защото пък къщата, в която живея, беше и мястото, в което живеехме с моята годеница и ми беше много трудно, не можех да го преживея още това. И това, което аз направих, е продадох си всичките останали вещи, взех няколко стотин лева на заем от приятели и си събрах багажи и заминах за Холандия. И вече 6 години живея тук. Беше много трудно в самото начало, но в крайна сметка с течение на времето човек озрява и започва да вижда нещата от по-различна гледна точка и години по-късно всичката тая мъка и болка, която съм изпитал, сега съм благодарен за нея. Защо? Защото благодарение на нея аз се превърнах в друг човек. Ако не бяха тези неща, които се случиха с мен, нямаше и да стана човека, който съм днес. Затова понякога уроците идват по такъв начин. С гръм и трясък разбиват всичко, свалят всички стени до земята и ти трябва да започнеш да градиш наново, обаче този път да внимаваш какви туклички ползваш. Това, което искам да ви посъветвам, е: не подценявайте силата на книгите, защото има хора, които са посветили живота си да напишат една книга, която вие може да прочетете за няколко дни. Това си е направо хак за живота. Аз вече съм прочел може би над 200 книги. От скоро време се абонирах към Storytel и сега, докато си работя, мога да си слушам, докато тренирам, докато се прибирам от работа. За последните 1-2 седмици съм изслушал около 10 на 15, айде не са 15, ама 10 на книги, тъй като работния ми ден е около 8 часа. Средно една книга е около 6 до 8-9 часа. Пожелавам ви да стигнете до по-висшето си аз, без да минавате през всичката тая болка, но все пак да знаете, че колкото и да е трудно, колкото и да няма светлина и да няма посока и да не знаете на къде да тръгнете, колкото и да боли, ще мине. Дишайте дълбоко, стискайте зъби и се борете за душите си и за сърцата си и за един по-добър и по-достоен живот, за да може да се гордеете със себе си, с битките, които сте имали, с предизвикателствата, които сте преодолели, и в бъдеще това да го предадете и на други хора, и на вашите деца, и така да създадете едно по-здраво и по-ценностно потомство. Благодаря ви за вниманието
и до следващия път.